Бихте ли искали да разширите възможностите си за кариерно развитие? В Атена разбираме, че изучаването на нов език е от решаващо значение за получаване на по-добри възможности за работа и по-високи доходи. Изучаването на език е най-лесният начин да удвоите, утроите или дори учетворите доходите си за няколко месеца. Вижте какви са минималните заплати в Европа и какво може да ви предложи Атена, когато научите език. Вече не е нужно да се притеснявате за вместването на традиционните курсове в натоварения си график. Можете да учите със собствено темпо, по всяко време и навсякъде. Fun Easy Learn е предназначен да улесни изучаването на езици. Той предлага увлекателни упражнения, интерактивни игри и персонализирано проследяване на напредъка, за да ви държи мотивирани и да виждате подобрението си с течение на времето. Как? Изтеглете приложението Fun Easy Learn от Google Store на вашия компютър, таблет или мобилен телефон и започнете да учите днес. Работата с приложението е много проста. Изберете родния си език и езика, на който искате да се научите, за да започнете. С Атена имате достъп до света на образованието само за евро и 97 цента на месец. Само за няколко месеца можете да завършите курса и да започнете да печелите повече като болногледач с Атена. Гъвкаво обучение, реално възнаграждение. Искате ли да научите повече за всички други предимства, които можем да ви предложим? Свържете се с нас днес.